Прочутите гибралтарски макаки. Нямам желание да ми скачат. Да. Каква снимка обща? Той въобще не иска да... Ах, той е един... Ох, дебеланчо, ти си много важен. Ти си много важен. Ах, И другия идва, Гинче. Въобще ли да го снимаш? Въобще. Мини там до нея да те снимам. Снимай го, снимай го. Сега скачате. Ама защо е така се те подмина? Аз си направих много яки селки. Лавко, я ме снимай с нея. Снимахте. Бенчи, снимай ме тук до него. И отзад има едно малко. На задния клон. Да. Гладка? Няма нищо. Видя го, ма къде избяга. Ето го там на дървото. Горе при шофьората ще дойдоха две хора. Да. Те имало е случай да дойдем и да видим само една маймуна. Имало е случай да дойдем и тук да ползваме. Никога не гарантирам право. Това ли Аз ли? си напъха нещо в устичката. Яде. Да. Къде се е свил? Обърни се. Гладко, чакай да ми изпусна. Искам още един път да го снимам. Добре.